Модерна, уникална и желана. Марката Триумф. Необходимост за всяка съвременна жена. Like the roof is on fire, burn it up, girl. The way you dance, you are my one desire. Come on. So hot you're on fire, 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 come on. When you roll it, I can't control it, and when you throw it, it's hard to catch it. And when you shake it, I pray you don't break it. And when you drop it, girl, I cannot take it. Something about the way you move, sweat is dripping all over you. The way you let the beat take over you. Baby, don't stop, keep it going. Think of that done with the champions. Представяме ви творческия тандем Бипоне и техният модел, наречен футболна балерина, който спечели конкурса 11 метра мода по случай предстоящото европейско първенство по футбол в Австрия и Швейцария през 2008 година. Бипоне са представителното лице на модния проект Блик Фанк Цюрих, едно от най-големите дизайнерски изложения в Европа. Тандемът Биляна и Петър Пелови работи и твори в Бипоне дизайн ателие в сърцето на Виена под мотото: ние не правим просто дрехи, а уникати. Колекцията им от коктейлни и вечерни рокли е предназначена за многобройните виенски балове и е изработена от материи и платове, съобразени със световните модни тенденции. Те контрастно комбинират коприна, метална нишка, френска дантела и кожа с косъм. Дами и господа, вашите аплодисменти за тандемът Биляна и Петър Пелови. Wishful thinking, oh, it ain't no good. Вдъхновена от
цветовете, стила и духа на Бомбай Сапфир, дизайнерката Мария Неткова, двукратен носител на приза Златна игла на Академията за мода, представи ексклузивната си колекция от вечерни рокли, специално създадена за кралската напитка. Елегантност, ефирност, изящество, артистизъм и горещи страсти са вплетени в средиземноморско-сините нюанси. Роклите акцентират върху женствената линия и открояващите се акценти. Дами и господа, Мария Неткова и нейната изящна колекция за Бомбай Сапфир. Sogno l'orizzonte, mancano le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza